Искам да благодаря на десетките хора, които ми пращат три пъти в годината съобщения под формата на мемета или на някакви гифове или на картинки с поздравления за 3 март, за Баба Марта, за 8 март и за Коледа. Всъщност 4 пъти. Нямам представа защо го правят хората, но го правят от сърце, това е сигурно. Благодаря на тях. Да ви пожелая честит празник, честит 3 март. И също така да споделя, че това, което виждате обикновено в социалните мрежи, не е реално. Ползват се филтри от много хора, включително и мен. И филтъра, който започнах да ползвам в този профил, е много силен, много добър, базиран на изкуствен интелект, а не като повечето, които като минеш и този малко, да, като минеш с ръката и се вижда през ръката ти, а другия, който е bold glamour, той не е такъв, той е от новия тип филтри. Ползвам го, защото нямам време да се кремирам и защото обичам да се забавлявам в социалните мрежи. И защо не? Така че писаха ми някой човека, много си се разхубавила, не знам какво правиш, продължавай да го правиш. И да, и не. По-скоро не, заради филтъра. Но да, това исках да ви кажа. Забавлявайте се, честит празник и се фокусирайте в дейности, не знам, които ще допринесат за вашето развитие, отколкото да изпращате съобщения на хора, които не познавате или нямате връзка с тях. Макар че пак казвам, знам, че е от добро сърце, но е разход на енергия. Не мислите ли?